Не стига толкова, значи ми това и това. Наричаме го въркшопа движението в студио или, за да бъдем малко по-конкретни, снимане на танц, танцът в студио. Ще се опитаме да направим много интересна комбинация от това да снимаме танц, балет, който е много динамичен, много активен като движение, като конструкция, и да го направим в фотография, да го направим застопорен, застинал и максимално естетско издържан като фотография. Интересното ще бъде да можем да изрежисираме правилно, красиво балетистите, които ще играят, които ще се движат, които ще правят движенията, които са ненужни. И да съчетаем по правилен начин всичкото осветление, което ще използваме, за да се получи и максимално техническо добре обезпечено това нещо. Така че това, което ще направим, което ще се опитаме да направим на този workshop, е точно това. Ще направим комбинация между много сериозно техническо обезпечено снимане и много внимателно премерено естетическо снимане. По някое време, това е много важно и много тънко, мисля, че това най-много ще ви ангажира вниманието, и аз с облека и ще изляза там. Най-само глупости говорих този път. Почивка!